знае, знае, който не знае, нищо не знае. Сега аз искам да поканя моята до една половинка Крум. Той обаче къде е? Крум е ти да не... Тук е, тук е. Тъка на някоя мацка някъде. Отзад, отзад. Моля ти се, се ми пеш. Притисних се някой да не те е нападнал. Отзад в коридора. Викаш, никой не те е нападнал. Не, отзад. Yeah.